Добър вечер, уважаеми зрители, и отново сте с нас OgreCast. Аз съм Дримъра, с мен е специалният ми гост Стоманен, едно от отбор команда Минус. С него ще гледаме втората игра между 4Clevers и Leprechaun срещу No Logic Gaming, отборът на Nico Baby. И докато ги разпъваме, виж какво стана. Да, бе, гледай какво стана, ти меджи креатири. Тук си говорихме преди началото на този запис, че евентуално никой ще получи антимеч, ако не бъде банът, ама не се сетихме, че мога да му пикнат от другия отбор. Много кофти. Да, да. А нещо на мен ли ми бъгва, ама не мога да видя първия пикнат герой на Дайер. Първия пикнат е Тъск. О, да, аз му виждам магиите само. А ти си добре. До преди малко се говорихме относно Тъска, че един от спорти, които аз скоро така взех да го преоткривам като герой, ама е много импактфул сапорт, т.е. супер много работа върши, а има всичко за един сапорт. Има нюкове, има дизейбъл, т.е. сноубол може да обърка супер много работи, като цяло е осенен герой. Да, общо взето е счупен това сноубол, нямайте. А другото, което си говорихме, че е добър с магина, защото самият Тъск крейтва много спейс с ромване по мапа и не се направи място за самата магина. Имаш много работи, нюк, ескейп, стън, както казах. Да. Имаш само и бокса, ти е шардово. 10 секунди се едвам. Окей. Иначе аз се радвам на пика на Doom, честно казвам тук тази игра. Кеф ми прави, че този герой се върна в метата, защото е много досарен и може да прави отвратителни неща, лиги. И бах ти студа. Ох. Пауло Куелю. Това думи, той се върна в метата, ти какво ще кажеш по въпроса? Много силен. Той бъв, който му направиха на специална втората магия. Колко беше от... Трябва да погледна. Ми общо взето май стана двоен на последно ниво или нещо такова. Тоест, ако до сега на последно ниво е правила 30 демидж самата магия и еди с колко хил, в момента прави на половината на това, още на половината. Да, 50% бонус. Да, прави от 30 прави на 45 с 15, даже повече от 15, беше 48, 48. Което е адския бъв. Disruptor, да, който взимат в момента, това ми е любимия герой на мен, обаче обичам да го first пиквам обикновено. Понеже самия герой може да направи да ти секюрни супер много килови като соло сапорт. Не като соло сапорт, ами просто като сапорт, а няма значение как му е тръгнала самата игра. Имам предвид, без значение дали си 10-0 Disruptor или си 0-10. Без сайта ми, просто нива. Да. Самия Glimps и Late Game може да прави супер много проблеми. Отделно ако си напред, прави проблеми с Аганима, като не може да си пускат бъкъбата, керита и разни такива. Лина, за нея нищо не казахме, ама... Но тя пак ще е мид, като гледам. Да, колкото разбирам, Лината им е много... Много удобен, си обича герой, специално на хук. Докато гледам на NLG драфта и се сещам за първия драфт на руснаци, т.е. първата им игра. Наподобява. С тоя Doom, с тоя Свен. И възможността Glimps Doom комбо. Интересно е тоя Свен. С каква идея го взеха? Малко... Странно, не знам. Това не ми харесва особено. Което никой ще го играе, да няма пак като една предна игра, която кастахме, му пикна Хъскър и да вика First Time Playing Хъскър. Сега да няма First Time Playing Свен само, че... Като цяло ти играят всякакви керита. Тоест, разчитат главно на отплейване над останалия отбор. Нямат някакви супер стратегии, които само тях да спамете на нещо от сорта, защото никой игра Сларк, никой игра Антимейдж, игра Спектре, игра и Свен, които са много-много различни. Да. Пустил съм етикерата. И по време на пикване в играта, т.е. На пик в играта, кога става силен герой, много как странно. Го ползваш. Интересното е, че да, взеха Клък, който не стои много добре срещу Disruptor. Може да не са останали с много офлейнери като варианти, ама самия Disruptor и отделно и Rubik са кофти срещу Клок, защото... О, да. Защото, т.е. повечето хора знаят как работи
работят коговите на кока, но все пак, като пуснеш когове, Рубика може да лифне, да сложи пред коговите, а ти искаш да излезеш зад коговите. Отделно дисръптора винаги може да върне назад и е малко, малко кофти. Да, тук е якото блокване. В Radiant джунглата. Да. Той Ward не ми харесва, който го слагат Дайер. Тоест, той е доста лесен за Дилар, да не съм Дилар. Глимс върху секси бамбо тук, стън от Нико. Easy first blood. И пак за Лината. Да. Което е доста, доста важно, все пак е в матчъп с, с Queen. Омага, качиха тъска горе. Но тя може да се предават. Моят да читват вече. Там ще видиш. Тъска е на шарцове. Между другото... Смятам да го гледам само него. То друго интересно няма. Ми, като цяло, мисля, че фикснаха този бък. Тоест не знам дали се влъжи като бък, който да не може да даваш телепорти на такива герои, които са качени някъде на някакви клифове. А в момента може да даваш телепорти. Тоест, мисля, че някой ще отиде просто и ще му даде телепорт или евентуално ще се вземе с куриера. Ще видим. Но е много голямо това. Той седи без експириенс, без никакъв импакт на лиген. Кофтито е, че... Поне минута. Рейдинът няма тоф лейнар, главно, както виждаш в момента. Да, дома отишъл директно гора. Магината на Free Farm. Но интересно какво ще... Ето, той се е взел телепорт. Въпросът е дали някой от Radiant може да му... Да му убие куриера и да стане още по-лошо. Може, може. А той е както си минава там, ако Рубика беше там, може да закачи да избере. Да си правят парти. Ага. Да го пуша с коговете, ще пробвам. Да, добре. Това е много невъзможно. Не знам за какво го правят, като му идва телепорт. И сега не може да се върне от там. Или какво става? Добре, сега ще видим дали ще му даде телепорт. Даря му. Окей. Се телепортира горе, където пък няма кой знак. Не знам дали не беше окей да се го убият. Имам предвид, ако Рубика стои на хайграунда и дава вижън на дисруптора, дисруптора може да отиде и да си го райт кликва. А можеха да направят и друго. Дисруптора просто го глимсне обратно. Докато е в телепорт. Мъртъв, между другото. О, да. Гледам го в момента как го лифнаха точно това, което ти каза. Пред Когови и вече няма никакъв шанс за него. Много е тежка линия за Кока. Трябва да си супер внимателен и супер назад, а той не знам за какво изобщо е там. Тоест самата идея на Кока е да се блоква лейва. Тоест да го заклещва и да го връща назад. На мид се случва нещо. О, тук продължава да го бият, но накрая Пайкат ще умре. Омага. Пайкат, който първо къмитна и после тръгна се дърпа и накрая умря, защото не знаеш какво прави реално. Не беше взел решение. Се бие или няма да се бие. Нещо ново искам така да сте го чули първо на този стрим, което ще го кажа. Давай. Е, че според мен Сайлън сега ще стане топ сапорт пик. Топ сапорт? Да. Тоест пак е от тези сапорти, които дават супер много и е много трудно да се играе срещу него. Заради слова, който му добавих. Не само, заради самия ултимейт как работи, че се е глобал и всичките магии са супер зон, такива на офлейнерите. Отделно има супер много мана пул. Пък и с тази втората, като я кастваш, им спокойно му е харасваш по всяко време. А отделно не знам дали знаеш, но... О, думал на мен, секси бамба. Ще избягаме. Да, продължи. Той ще избяга, но не знам на къде ще бяга. Ще се динайло. Не знам дали знаеш как работи Кери Сайлансър срещу Лайвърн, дракона. Че Лайвърн, като си пусне самото умение, забравих как се кажеш, което не можеш да го биеш. Клоден Брейс, така? Да. Сайлансъра го би, защото втората магия е Pure Damage. Pure Damage минава? Това не го знаех, наистина. Интересно. На мид има смок. И Лината... Лината ще понесе немалкото поенци тук и... Пайкат се дърпа този път, да не умре като преди малко. Вау, дори Сноубол им бе необходим. Все пак минус 2 интелиджен за хук. Дай си живота. Честно казвам, по-интересен ми е разговор с теб, отколкото някакъв особено очевиден кил, който се случва.
Интересно ми е Свена на каква е тя бил, че тръгне. Дали ще играе на Майдас или на някакъв по-бърз дагер? 1000 год за него. Кажи ли, че фри фарм? Другото интересно е, че остава тая магия на супер фри фарм. Въобще никой не е контествал. Общо взето като фарм са равни, кажи ли, че. Да. Въпросът е, че Radiant не са фидвали оффлейна. Кока е умирал 3 пъти. Да, той... Секси бамбо стайл. Гледах някакъв стрим, дето го коментираха хора, които явно го познат. И вика, той дори като умре и се надсмива над противниците, вика, тия са идиоти, дето му убиват. Си губят времето. Секси бамбо, и аз имам някаква представа какъв човек е. Като играхме в Basically Unknown, няколко пъти така съм чувал разни работи за него и той е, по принцип е много умен играч, обаче е много срадлив такъв. Тоест, ако нещо не върви както трябва или ако някой не направи нещо както трябва, се почват някакви адските цупенета. Ими, всякакви хора, всякакви характери. Какво да правиш? Вярвам, че се засякахте, да. Бях го забрал това. Много какво се случва и старваха пул. Свена тръгва на... на армлет. Най-вероятно. Интересно. Да. А Кока... Кока май ще умира тук, не. Няма го рубика, ще ни трябва да изчакат тия колко е да свършат. Свена има 8 секунди, достани мът и глим според мен е мът. Да. Няма какво да направи, това батерия се от... до никъде няма стигне. Дойде и рубика. Вау, е лад. Глимс, да. Или да го прибърне. Или като се забавали толкова много. Няма си хаби ротейшн. Миналата игра Лината имаше страшните ротации, супер сполучливи. Идва, прави си трипл кил, заминава си. Идва пак, прави си дабл кил, заминава си. И айтем билд беше доста чудър, в смисъл тоя хекс като... Ами, като цял самия айтем билд беше... Има, има два начина, по които се скилва самата Лина и са... Единият начин е на стъни на Dragon Slayer, другия е на Right Click Build, който е с максната трета. Фейсо, да. Да. И той, той играеше точно на такъв на Drums Face и Right Click. Бих Radiant Courier тук в джунглата. А самия е Hex пак тя Right Click Build, не знам колко се запознат. Но, но да, това си е Damage, да. Всичко. Damage Attack Speed от Orb-а. От Ultimate Orb. Дума, добре, докато си говорим. Сериозно ли? Еми, отишъл е на оффлейна. И... Да, отиде. Хубаво не ходиш там. Магината е... Доста добре. Добре. Пайкат до къде е скара? Той е ето, ето е самата магия. Значи, в момента прави 48 на последния левел. Демичи реген. Което е ненормално много. Да, това ако си срещу някакви по... особено по-слаби играчи, да не казвам ли герои, може спокойно да си влезеш и да си ги бъхчиш. Минават зад него между другото, горе. Да. Гледам го, аз следи го с това ласват. Как си сайма с горкия фъгъл и ще им падне тук горната кула. Добре, това е нещо друго, което правят със Лена. На бърз доминатор ще правят с такова и на Ancient. Това е малко рисково между другото срещу магина. Абе, тоя доминатор реално не, не бъфва ли Клинкса, новия доминатор? Да бъфва Клинкса? Да, ако Клинкс си купи хелмо доминатор, доминира Крип и тогава го изяжда с ултимат. И Крип има 1400 лайф, което го смятах беше около 100 демидж на, на първи лево ултимат, което е 5%. Бъфва го обаче на самия Клинкс, ти искаш дезолатор в повечето ситуации. Тоест, може да си вземеш този доминатор единствено само за декрипа, което не знам дали се заслужава да дадеш 2000 колд. Може би не. Може би не. Това е... Интересно, честно казвам, не съм запознат толкова с... с Свена и как работи, но, но той се е макснал клива, което значи, че ще ги чисти тия стакови доста рано. И май ще се изтарват стака в момента. С крипа там, да, изтарваха го, никой не стаква. А то това лорд, чакай малко, не блокира ли това лорд там всъщност? Не ще блокира. Той лорд не съм убеден между другото, ама би трябва да блокира.
Защото май до колчето, което е дигнатото, е на кампа региона. Сега ще разберем като се про да стъкнат. Гледах някакъв гайд аз преди време. И то Артмай беше от блокващите там. Който също дава виждане на руната. Смешна работа, полупрофесионален сапорт, те не знае кой как буква. Той е дом, е много ми бърт, само не го гледам между другото. Да, Queen of Pain обаче намери Hulk, тук е с един... Оу, Magic Stick чарджовете. Или той ги намери. Да. Пайкат, какво ще случи с тебе? Ще оцелее Пайкат, сега пак ще вземат и Рубика, дойдоха с отборниците му. Даже не може да си тръгне дизруптора май от тази битка. Не, чака, там ги обрубват май. Никому трябва 8 мана. Да, нямаше мана. О, Глимс от... Дум, директен върху сама сърда, дори след това Глимс. Дали ще го оставят на свена, ще могат ли или... До, чака го, чака го, трябва го, трябва идва хейста. Динай на хейста, лад. Окей, цвета. Правилно решение като цял ден, щеш да умре от думки. Тук между другото не знам да не забелязваш, ама са върна доста. 7 лева е вече, което е... Което е повече от самия дум, който не беше убрал. Като му видиш и парите 2000 год, което да. Си е почти Блед Мел или почти Форстафа. О, ми да си купа ОМГ. Не просто се е върнал, ами. Това ще е много греди игра. Магина, Кокс, Майдас. Магината е на 1000 от Батл Фури. Което ще е доста, доста бързо между другото. Това ще е между 12-13 минута Battle Fury Power Threads, което е перфектен тайминг. А ти знаеш, че за предния патч 6.74, не съм проверял последните игри, но там около седмица преди да дойде новия патч, Нико беше първия по тайминг на Battle Fury за антиматч. Да, бях го чул, аз даже му го бях казал веднъж това нещо. Тоест, точно пише, на стрима ви го бях чул. Uh-huh. Нямам идея откъде имате тази информация и всичко, ама да. Някакъв сайт за такива статистики, за тайминги и глупости. Където се предполага, че всичко е редовна информация. Mm-hmm. Мева. Нико Барби. Нико Барби. Тук Пайкат си да се връща малко-малко и той в играта. Още ми се струва, че играе доста страхливо и нерешително с това Queen of Pain, пък той си е доста сноубол герой. И то няма и много възможности. Просто самите герои на... И как се казах, самия отбор 4, нещо се беше. Както е, отбора му и героите му са такива, че... Не знам, те са с магина. Малко... По-скоро трябва да се чакат и да не бързат толкова. Ама в момента нахлуват грубо. Да, сега гледам как гонят Нико, благодарение на техния лард го засякаха. Аз шаровете го блокират за малко, лоу хукшота хваща. Това телепорти от Радианта и тук ще има бой. Ще има бой, Нико обаче дали ще умре преди това бой, да, умира. Е, за този Сайлансър говорим. О, да, дойдоха и все пак Сайлансър изтече, каснате е Кенетик Филд Статик Сторм комбо за Дизелтора. Дума гони Кока, Кока е мъртва. Кока умира, Дума изобщо не усетил демидж, сега може да фани и Саска ако иска. Просто се завърти наляво. Май никой няма да намери повече. О, Дисруптор е мъртен. Дисруптор умира. Задните редици от Пайкат и него е Queen of Pain. През това време с това време магината е с Battle Fury, никой няма притеснява, което е лошо. Още взето върви на зле тази игра за Knowledge Gaming. Другото което е, че той е доминатор на Свен Май е супер useless. В момента виж къде е крипа на Radiant и няма нито един стак направен. Не съм сигурен, че изобщо имат опити даже за стак. Опитаха се един път между другото май, т.е. той е лард блоква. Не, блоква 99.9 съм сигурен. И опито на ларда е, че вижда и руната. Горе. Т.е. Свен в момента ще почне да изостава супер много. Еми да, магина с батълфири, като ти нямаш нито стако, нито нищо. Въпреки клива, който си има Свена. Един вид той батълфирът си го има, ама. Интересно, че Дума е на Drums. Дум на Midas, в принцип много ме харесва на мен. Тоест, можеш да отфармиш магина дори. Да папа с двете ръце. Да. Midas, Аганим, Shadow Blade и тая магина просто няма да се намери място. Но това е някакво...
някакво пуп става билче. Ами знам ли, то Drums, честно казвам, не го разбирам. Горе, горе на руната. Да, виждаме как Рубика пада от тази каша. Играта става много ковче за Radiant. А то Владос, както го промениха, колко по-хубо стана за билдване. Да. Между другото, не знам дали си гледал, но Envy с Магина много често се взима самия ринг, който е за Battlefield, и след това се взима Headdress, който е за, за допълнителен реген. Да. И там така си един линия спокойно, даже срещу рендж герой. Супер на Origin става, да. Деларнаха между другото, т.е. пак е блокнат там да. С ентри това път. И поне са пробвали с пак това път, де. Да. Видяхи как се прибира теншатите, ама няма да им се получи. Аз не съм и убеден, както ти казах, че че си заслужава изобщо да се стаква срещу тая мания. Тук сега Дума е фана директно, даже и голос сега скамитват за него. Колкото да го убият, Queen of Pain Ultimat и е довършен. И аз пак съм афака 2 минути. Окей. Маленин год, а така. Рубика е 6-то ниво, супер е това за Милан. Ще мога да стилва някакви магии по негово усмотрение. Надявам се да намери това, което търси естествено. Вау, Саска се разхожда с пуснат сиджил даже. Не му пука, че мога да разбират къде е. Тук Нико едно в едно с кока, дразни го кока, бърна маната. А сега докато го гледам с Фена и се сетих, че му бъхнаха малко интелиджънса. Та има за два стъна с такова. С два Iron Branch или един Circlet. Завърнах се. Тук му обяснявам, че Свена вече има мана за два стъна, ако си купи два Iron Branch в началото. А и това, което е много кофти срещу този Свен с Silence, това крадене на самия Intelligence. О, да. Това е супер много за Свен. Убият ли го убият с Silence на около? Колкото му е малък мана пула, просто става... Ами накрая не знам всъщност какво трябва да си пилднеш. Нещо с Ultimate Torp евентуално. По принцип зависи от отбора, може да си направиш аганил, а в тази ситуация няма смисъл от аганил. Да. А този Свен, който са го взели в момента е така както го гледам, той е дум малко слабичък ми се строи. Той Свен ще трябва да си носи сам игра. Да, а вече няма и много място къде е в арми. Ето антимеджът иде на неговата линия. Пушва си не обезпокоява. Между другото, никой не изостава толкова много, колкото очаквах, че ще изостават магина. На 17-та минута е с 140 CS, което не е никак малко. Да, ама като не е твърде, е 3000 голд. Да. Колкото и перфектна ласхитва, просто няма нито стаковете, нито бързината, които магината има. Доблинг. Е, направили са най-после деварнали между другото еншетите и са направили един стак. Сега само остава магията да отиде да го бере. Да. Което не е никак невъзможно. Да, да, изобщо не е невъзможно. Той Влад си има достатъчен състейн да отиде и да си ги избие. Всъщност да, виж какво се случва. Тускара видя стак. Че е тронен в момента и магията мисля, че... Къде е тя? Дежо трипорти е стълща долу. Тя отиде долу. Или нищо ще се върне и през мига, не му е проблем. Въпросът е, че... И Свена е надалеч, да. Окей, тогава зависи кой ще отиде първи. А интересното е, че да, те нямат някакви стакове. И той антимеджа вече чисти кампа на кулдаун. Свена може би се насочва да изчисти стаковете. Надявам се. Поред мен е по-добре да отиде сега, да. Защото това BKB иначе няма го събере много скоро. Да. Ще си изфарми крипа на мити, най-вероятно ще... А, направо отиде. Лошото за мидлейнер Ренхук, тая игра е, че не му тръгна толкова добре, колко предната ОМГ. Колко бях това? 5 хита общо и... Тя предната игра беше някаква... Веномансера, нямаше никакъв шанс реално. Някаква епичната игра за Лена, т.е. Сега тръгна към Агани, но още взето различен билд. Въпреки, че пак ама има пак дръмс. Ама пак тръгва на фейс с дръмс, което... Два дръмс в отбора. Еми хубаво. Те предната игра не знам дали забелязвам, бяха направили две урни. Най-стокъра и никой.
което по принцип, според мен, Спектър винаги е дължен да има урна. Да. И той е най-стокър. Да, ама като ги сравним двата героя, според мен се заслужаваше самото Спектър да има урна, защото той си взе урната за... От тук смокна ми, да. Които ще се сблъскат евентуално. Разкриха го. Разкриха Клокворка, обаче Спартан, ух, кухшота мисля. Малко болка от вас за Спартан. Сашка е намерен там от Никола, влиза в сноубол, удря Дума. Дума, който си е пуснал с корчерта, оу, той е ултимат в... А, Фана Хан ти е между много приятно, тук ама няма вече демич. Няма кой. Тук единствено там остана Свена, там. Няма ут, вече има, една секунда. Така че Пайката утва убива дизърптора. Сега никого гона, реално. Свена, ако умреш, е много зле. Остън от Хук, колкото да запази за малко живота на Свена и да даде своя замяна. Да, не само че ако умрем и Сайвансър е наблизо, така че никой би трябва да тръгне назад, а не да се прави на мъж и да тръгва към тия единицата. Свена нямаше ут в тая битка. Да. Не знам колко беше ключово, но... Нямаше, ама някакси доста хаотична бе тя. Много странно... Много странен беше самия смолганг, защото... Смогнаха се и минаха през реката, което е едно място, което много, много често... Не искаш да си на лоу-гранд, като си да. Смогнат. И много често то, точно там е да се разкри по някакъв начин смогът. Сега горе беше... Пайкат и никой, да. Един, едно в едно, от някой директно пробва телепорта, но ако и на Фена имаше ултимат отново. Благодаря на гънима си. Това е много, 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 много лошо. И така, Нико даде живота си соло кил за Queen of Pain и вече тя е на второ място по фарм. Чува, къде е Дума? Shadowblade. И ще прави Влац, всичко рече. Shadowblade има Дум на cooldown. Значи Рушан не е engagement. В момента играта ми се струва просто супер трудна, защото не виждам изобщо как може да се гангне този антимейдж и да го убият по някакъв начин. Да приемем в най-добрия вариант, че се... В най-най-най-най-най-добрия вариант се смокват 4-те героя. По принцип, 3 героя са достатъчни да го убият. Дисръптора, ако е там и успее да го глимсне, е възможно да го убият, но... Представяме си, че излизат от смок, магината ги виждат, те виждат магината. Или я лифтват с Рубик, или искат да пуснат на Дисръптор първата и след като са блинки магината да я върнат назад. What? Къде отчитал Рубик? Долу. Аз го гледах как издържа на Лорус пънча и се чуех къде, и, на къде скочи и изяде този хукшот. И дори тогава пак е адски трудно да убият магина, защото Сайлансър винаги може да отне. Просто е някакво невъзможно да убият тая магина. Трябва дума да има блинк евентуално. Даже Shadowblade всъщност става. Той е на Shadowblade. Тогава евентуално стават нещата. И пак един Global Sense може да спаси магината, защото той нали си има някакви резисти. О, между другото май ще я намери. Това ще... Да, Дум на Глома е сам пък там. Убиха я. Ими, добре. Това е много добре. Достън. Това беше... А, всъщност... Доста легенва, честно казвам. Ще го динайнат накрая. Бамбо успя да динайне антимеджа, тук от рокета умира... Това им трябваше супер много. Дизръптора. Им трябваше супер много. Между другото, само сара беше малко... неадекватен в ситуацията. Или късно дойде самия Сайланс. Тоест можеше веднага след Дума да има Сайланс, за да не могат да глимпсат магината, евентуално да има портове и някакви такива по-бързи реакции. Лоша комуникация ли, бавни пръсти ли, какво беше това, от гледна точка на IGN. Не знам. О, вау! What? Рубика. Това направи костюна. Вау! Глобал Семас това, нали? Да. What, да. Това беше... Е, сега магията мога да го ганкнат по-спокойно. Да. Но пак има манта, ама. В смисъл, влиза Дума след 20 секунди.
Думва го и директно Рубика се спуска глобал Семанс, че Семанс не може да пусне неговия. Уа, това беше много глупо. От Семанс просто... О, DGM, е за това си ослабил Бори вече. Не че Лайн са много силни, ама... Та да изхвърлиха на Букука и Токс. Взимат една кула от NLG. Рошан. Рошан става през това време, както кажеш ти. Което не му се умира, де. Опитва се, бори се, въпреки сиджела. Опитва се на нас някакви тупаници. Естествено неефективни. Интересно, Магина, за какво ще играе? Дали ще е хард? Това смок на NLG остава в реката, като предния път. Демнат на мит евентуално нещо ще остане. Антимейч с Aegis има тук, не знам точно каква е идеята и какво точно ще направят, ама... Може пак кока да скочи и да... Разкри ги тука. Ясно ми вече всичко. Видим се от колко орка, директно Лат Global Sama се преди Static Storm. Оооо, Свена. Директно тъска бе наказан от Свена. Още един Global Sama, този път е от Рубика. Думът е антимейджът, но той си има втори живот, така или иначе Хук си нанася ултимата. Пайкат също. Пада дума. Връщат антимейджи, защото той се бие, въпреки всичко Пайкат продължава, нася бока, Рубик също е умрял. Умира тук и Дизруптъра, който най-после спя да си касне ултимата, ама демиджа му е мъничко. Той е Silencer е много кофти. Просто инишиейтват върху някой Global Silence и Рубик и Дизруптър и Лина и направо повечето им герои стоят Африка и гледат. Свена с BKB може да направи нещо, но останалите три героя, които разчитат единствено и само на някакви магии, просто стоят и това е. Реално Лината също трябва да си сега BKB, ако иска да е в тази игра фактор някакъв. Той Хук си касна от тимата. Трябва му задължително BKB през следващата битка, ако успеят да пуснат Doom на Магена без Aegis. След Global Silence, като пуснат BKB, Свен и Лина, според мен могат да изчистят много бързо магината. Оттам вече става сравнително по-лесна битката. Защото могат да гонят евентуално, да падне самия Silence и да има глимпсови и да върнат още някой. Но за това нещо им трябва и Vision, който го имат между другото коридор Radiant-а. Имат окей Vision в тяхната гора. Да. Да, имат един Ward. Той е доста комовар тук. Не, нищо не се случва. Не. Май ще... Не съм сигурен, но може би могат да пробват да пушнат кула с Aegis. 100% ще опитат. Ама... Не съм убеден, защото могат да продължат да си фармят. Има 12 000 network и 14 000 experience преди на от Four Clovers and Leprechaun. For Seal. Чак толкова много не се усещаше да яма, са си я натрупали. Което 5000 от нетворта е в антимейдж, де? Антимейджа какво? Дали ще пробват нещо между другото? Селансъра пак има ултимейт, което е... Скача и агресивно каднат блинк от Рубика го спасява. Това блинк беше малко кофти, но нищо. Оп! Скача от хукшота, това ще Дизруптъра, унищожение горкия. Дали се качат на хайграунд? Нямат никакви айтеми, за съжаление съпортите. Единствено Дума, тук не видим, че пробва нещо евентуално. Сайлансъра? Този път го касна върху Сайлансъра, но дали ще даде живота си, по-вероятно да. Антимейджа скача офензивно, там е и тъска. Взимат Дума, хук също е много близко да даде своя живот. Мана му е да бе каснат върху него. Антимейджа мискликна. Антимейджа мискликна. Наистина най-после Дума изтече и Сайлансъра може да си касне голова Сайланса, така че никой остава сам. Бърнва Aegis-а. Тая магина между другото няма лифт. Имат все пак стън от мага ултимата от хук, донася нужния демидж, който не им достигаше. Продължават с разчистването, NLG унищожиха 4-ма, плюс Aegis 5. Страшна битка, само байбек на Doom им костваше... Николай в стил машината. Да, Mask of Madness и Доминатор. И Доминатор. 4000 год.
Тоест този доминатор според мен е бил изцяло за, за фармене на стакове, което... Което се оказа проблемче. Да. Не им се получи, беше им бокнати кампа и т.н. Общо взето не трябваше ли просто да продаде и доминатори, вместо да дава пари за... За Mask of Madness да си купи един хиперстон минимум. И да тръгва към масовки раз. Да, или Critical, или там каквото. Защото Mask of Madness е около 2000 голд, което по-добре да беше си взел какво хиперстона за този слот и си остава своя стил от доминатора. А, както иде. Принцип Mask of Madness според мен е задължителен на BKB Свен. Дума намира Сакса тук в каста си от имата и ще го стави да умре. Мъд ще бъде, нали? Да. Айка чакаше. О, на мид, на мид. О, там ли е хукшота върху Нико, който обаче е една каста BKB. И се тръгва с един блинк, о мага, кой има в пене на пайкат, много прави някаква страшна глупост. Честно казвам, ако загубят тази игра, еми да, заради гонил, но ако загубят тази игра, то ще заради пайкат. Тя игра още един хукшот. Този път е върху дизруптора, който има глимс естествено, но няма да успее да избяга. Лифнат все пак антимейджа, което дава някакво време на дизруптора да си тръгне. Не очаквах този лифт, за щастие на дизруптора той се случи. Трета кука ще има ли? Ще се гоним вече секси бамбо, което не сме отбелязали. Кокорка убива дизруптора с ракет. Тая магина е out of mana на мид. Трябва да се пребере. Но не е безплатна магината между другото. Тоест Свена ако успее да е фокусни с лифт от Рубик или някакъв стън. Има башер, но докато няма BKB или Харт. Даже Харта не го спаси, ако скоро BKB. Интересно, какво мисля да... Да си купи със Свена Нико. Нико ще става лайстил машина, си взима сатаник. Не знам тая магина дали няма да тръгне към Butterfly. Да, това е възможно. Доста ще му са дигни танки, не съм. Тук антимейджа е между двама заклещен, обаче и Саймон сред там и едва се тръгва Рубика. Не решиха да комитват никакви Саймон си. Дума си тръгва, също ще им прави Рубика. Искаш им се да направят игра, няма. Между другото, много удобно да играеш Рубик срещу Queen и Anti-Mage. Винаги имаш Free Dagger, въобще не ти трябва да... Да. И ултиматите не са лоши и от Queen общо взето едва ли некото и да стимнеш е хубаво. Сега само сара да не прави глупости. Защото това е, как да ти кажа, т.е. да вземеш на само сара ултимейте е някакво... епичното. Мисъл, има супер много време си купува с този Global Summons, с който е касна нещо друго. Midas май доста върна. Но да. 32-а минута, той е адски на фарме вече. Той и с този Ghost Scepter не го е страх вече от нищо, директният хукшот върху колко... върху Рубика. И пайкат го довършва. Всъщност не, Секси Бамбук взел аскита. Секси Бамбук. Тръгна му играта на него. О, фанате сега той в един кинет при Static Storm, но има място къде да дължи на Static Storm, Global Summons директно къмитнат и се принуден да се върнат от NLG. Губят и тази външна кула, останаха без такива вече. Тръгва на Critical Свена между другото. Кристалис. Не е лошо решение сякаш. Пак хукшот дефанс. Не е лошо изобщо, това е най... най-полезният айтем за Свен като цяло. Само MKB-то, което не. А, какво ще прави с това ultimate топ? Това, което виждам... Скади само... за антимейдж? Не, само сфера остава за дума. Блинкен сфера. Аха, да. Нормално, обикновено очаквам... Има две сфери. Куина и тя има сфера и може би ще е окей, ако успеят да доджнат дум. То честно казвам, май дума е вече по-силен върху EGM, на него е Саймасър. Може би да. Защото долу на защитата видяхме... Не знам дали не е хубаво и да си вземе някакъв дагер евентуално. Дума ли? Мхм. Ами, може.
Още 200 долара ганим за дума. Mm-hmm. Което е много добро. И си ходиш Shadowblade. Дали няма пък да се продал? О, намерих го. Видяха го. Точно на центрите им отгоре и ще го изпърят. Ох, това... What the fuck? Реално докато е въздуха не би трябвало да дожи ултимат. Какво стана? Не. Го дожи, просто се е дебел. Беше толкова танки, окей. Да. Реших, че много повече трябва да падне хилата. И изпарих си го. Видим или не, върху това сентри нямаше никакъв шанс. Което го върна на 600 от аганим. Mm-hmm. На мид. Уу, скачат никой Милан. Не можаха да убият все пак. ОМГ, антимеджи на нас е адски много болка. Фанати в кого е Свена. Иска да излезе от клетката. Счупиха го от бой. Тече му бики бито преди да успея да се телепортира. Пробва с телепорт да избяга, ама... Ето е затова е счупен таскар. Защото тая тока доджваш много работи с нея, скриваш се от бурници и още заето. Да. Дава много време. Още един точно... Да, моля, бай, никой няма. И Рубика няма, и Дума няма. Да. Никой няма да губи тази линия. Поне една линия. Директно се кали GG-то, едно на едно става тази игра. И... Очакваме игра номер 3 явно.